Прякора ми е Марадона, защото играех футбол на времето. Започнах от детски и юношеските отбори на 12-13 години. Влезнах в отбора на граничари Вълна. И така, половината ми живот мина в футбола, по стадионите. И оттам, от малък, може би играта ми заприличваше като на Марадона. Ако преди 10 години някой ми беше казал, че аз мога да работя това и мога да изработя, щях да му се смея. Но сега, в момента, и аз се радвам на това, което се получава, което го правя. Днес дворът на къщата на 50-годишния Велин Чаушев от златоградското село Старцево е като галерия на открито. Започва да прави карвинг скулптури преди 6 години, като на шега. Излезнах да режа дърва, докато чаках сина ми. Изправих едно дърво, почна да шаря по него, получи се едно малко мече, не е оформено, но в последствие го довърших в моята работилница след 3-4 часа и така ме завладя. На другия ден опитах един орел. Изработването на всяка от творбите, които вече са повече от 300, отнема около месец. Първо взимаш един труп, след това трябва да го виждаш във въображението си. Аз по принцип като сложа трупа, като ми мине нещо във въображението, аз го виждам готов вид. И започвам да премахвам излишъците. Така се получава. А как рисуваш с въображението си? Може би това си е дарбата, да го виждаш във въображението си и след това да го направиш. Понякога се получава и по-добре от това, което го съм виждал, но не по-зле. Пред камерата на България On Air Велин подобри личния си рекорд за груба изработка на карвинг скулптура. Детайлите, това е една от причините да се получи една добра скулптура, да заприлича, е изпипването на детайлите. Защото с моторният район се работи 80%, но тая груба машина, която се извайва грубата част от самото дърво. Това са длета, които ще използваме сега за финната обработка на дървената пластика. От тук нататък започваме без моторен район, само на ръка да се работи финните детайли. Карвинг скулптури Велин прави от всякакво дърво, но казва, че най-красиви стават от плодни дървета, а и природата му помага. Това дърво природата си го беше направила горе-долу 30%. Имаше един израстък тук на самото дърво, използвал въображението си и направих един варан, един гущер, който си от самото дърво. Не е слагано на дървото, не е залепвано. За момента сега най-голямото предизвикателство ми е да се извая с себе си, но все още имам един малък страх така, за да започна, дали ще се получи. Отделям много време тук в работилницата, прокарвам по цял ден. Аз вече минах 50-ката и се опитвам да живея вече малко по-спокойно, да не се натоварвам, с политика почти не се занимавам, не слушам, не ме интересува. Изцяло съм се отдал на самите скулптури. Това е моят живот, с него живее, с скулптурите.